2 часа в тази туалета. Добре, чакай само малко. Трябва да се върна. Защо? Да се снимам. Си как ще се върнеш в туалета да се снимаш? Да пратя на Мария една снимчица от мола. Какво? Да се снимам просто една снимчица. Обещавам ти, бързо ще съм. Ето. Ама, къде отиваш сега? Една снимчица! Човек, чакай! Може само да кача едно стори с лимонадката и така, да. Да, и така, стой. И така, стой. Чакай, и така. Не, вкарай малко чувство, моля те. Усмихни се. Човек, ще ме снимаш ли за мама? Стига ли? Не бе, само за мама да пратя една снимка. Моля те. Не, още една, моля те. Все пак трябва да кача в Инстаграма. Малко по-надолу, надолу. Не, по-надолу. Кликни бе. Усмихни се. За кога се смея на тебе да снимам?